fortune. Потом другой, да. А всего? Может, трёшь ты? Thank you.
Не знаю, направи. Да. Я смену. Ласку смену. Завърчай така. После пета. И тук стиваш тук. И тук. И стиваш там. И ти после пак така. Е, първата. През гърба трябва да завърчай тук. Трябва да завърчай тук. Така, великата очи от тук. Тошко, ти как? Отивам на плаж. Отивам на плаж? Угу. Супер. Сега. Ти. Не стал.
что мало, короче, понимаешь, мало по, за что, как для вот тут. Да. Речи-то с ним. Как он убрал? Добре. Сега. Молим. Аз снимам. Добре?
да не пречи видео. Сега, правим то второ упражнение. Второ упражнение вчера показвам, сега пак показвам. Слизе, глядите. Значи, партньор стана така. Аз отзад. Хваща сложа ръката на рамо. Не кой близо до вас, но кой далеч. После бутъл тук. Аз бутъл. Тя виж как прави наклон напред. И отива отзад. Хваща ръка. Виж къде хваща. Къде пръст. Виж? За пръста хваща. После аз правя. Значи, първата така и отива на тук. Виж какво? Защо аз правя обръщане през какво? През гръб. И за това първата какво трябва да направи? Така. Тогава тук може да разгръщаме тя и до мене. Така, тя отива и за гръбта. И аз правя предаване само с крака. Защо ръцете дверца. Значи сега какво направим? Подготовка. Благодаря. Подготовка и правим така. Стане така, а? Гледаме. Остави дясна ръка тук. Правим така. Тук. Отивам така. Така. И така. Шошко, хай, мами! Чао! Чао! Или ляво. Бутъл. Лява, дясна. За малко напред. Ръка тук да бутам. Аз бутам. Така. И тук от тази ръка, от тук излизи на тези. Но не само ръка. Правя е...
Да, с крюка за это. После тука прямо до обрывки. Пак. Давай, Тюшка. Лево тесно. Повече техники в другие ноги. Голяма гъпка. Ничего не става. Още по 2-3 пъти направим. И после дава втори.
здесь. Не, Васко, само така право сте. Отивай. Така. И втори, втори. Втори крачка отзад. Така. Добре. Сега той идват. Така, хваща.
Отивай. Отивай още. И завъртя ръце. Да. Васко, предавай се с краката. Постави така. Ако не можеш така до... Той... Завеш техника ти така не предавай. Давай другите си. Да. Отивай, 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 разтяга. Да. Да, да, да. Да. Тебе трябва да завъртяга. А той ако не стане, не завъртя, той загуби се. Разбрах вас. Той е много боли тук. Отивай втора, така. Лиза. Малко напред, тук няма место. Напред идвайте, напред. Смяна. Сега Васко стои и Любо бутай. Любо бутай в рамо. Малко по-напред, там. От стълба. От стълба, още. Така. Така, хваща. Хваща. Не е така хваща. Thank you.
Продолжаем. По двойке. А? Не, как правильно? Кой себе? Да, прям. Ти вы още една крачка отзад. Така, то идват на тебе. Давай, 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 растягай, растягай. Да. Какой лизер?
Мы еще не сделали пару, значит, да. Пошти наперед, пошти. Может, ты напред, вот стыл бы. Где лестница? А там правильно, да. Още напред, още напред. Значит, я
символ Бога. Въпрос аз показвам за какво тази техника. Вие просто да можете да ме разберете. Защо аз съм имал вашето тук и така става? Нищо не става за теб. Но за мен трябва да кога с вашето тук е веднага да така. Тогава той няма други вариант да прави защитата ви. Защо той не може да обърне от тук? Той не може да обърне от тук, тук боли рамка. Така ли? Значи единствения вариант за къде? Да обърне се на мен. Ако ти само обърне се на мен, без нищо, само обърне се на мен. Още. Така. Ако той така обърне се на мен, той получи веднага от мен нещо. Подарък. Така ли? Значи за него трябва да прави защита, както се казва много пъти. Той прави защита. Значи ти правиш за ни бързи. Той иска да тука и хваща. Сега втора. И завърце се. Васко. Два. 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 Два.
само за един път. Разбрах, а има колко сте. Браво, браво!